Много се говори за българина, че не вярва на никой, че обича сам да си върши работата. 30 години вълка му е дебел врата, защото е сам. Българина за мен е голям индивидуалист. Трудно се доверява, още по-трудно носи отговорност. Процесите така се оформяха от години, само че всеки се спасяваше поединично. Трудно е секторите един с друг, не сме сядали на една маса никога назад във времето. Различни псевдобраншови организации диктуваха дневния ред в селското стопанство в България. В самия пчеларски бранш сме около 30 пчеларски организации, камо ли в цялото българско земеделие. Всяка браншова организация се стремеше да осигури най-добри условия и помощ за членовете си, което не водеше до добри резултати. Не се постигаше единомислие, единодействие. До момента се е работило върху това да намерят ябълката на раздора и да ни конфронтират един срещу друг браншовете. За 30 години преход това се случва за първи път от българска страна. Събрахме се, стиснахме си ръцете, повярвахме в нещо и то стана. Но то не стана така даром отгоре, а стана с голямата активност на ядрата на браншовите организации в България. Към момента Българска аграрна камара представлява 13 организации. В бъдеще определено трябва да се привлекат и сектори, които не участват, и организации, които не са част от камарата. Всички, които членуват в БАК в момента, са убедени в това, че поединичното решаване на въпроси, свързани с отделните подсектори в земеделието, е невъзможно и за това с вътрешна убеденост беше създадена Аграрната камара, за да може интересите да бъдат общо защитавани. Това, което основно направи БАК, даде възможност на всички браншове да разглеждат проблемите на конкретния. На една маса да бъдат поставени въпросите на всички заинтересовани страни от сектора и да се намери консенсус по тях. Създаването на една такава организация между различните асоциации става сериозна алтернатива за подпомагане работата както на Министерството на земеделието, така и като цялото селско стопанство в страната. Браншове трябваше да можем да свикнем помежду си, да можем да си говорим на един език. Да разберем, че всъщност в общия генезис, който имаме, е един изключително сериозен проблем, не може да бъде приоритизиран един или друг сектор за сметка на друг. Да можем да намерим баланса помежду си. Целите на Българска аграрна камара са ясни. Прозрачност, спасяване на българското земеделие и неговото възраждане. Аз се представям развитието на БАК като укрупняване, привличане на все повече подсектори да дойдат да членуват в БАК, за да намерят реализация на собствените си искания. Да може да има баланс между секторите. Това е най-важното, което ние трябва да озрем като участници. Когато нещо се променя пред институциите, се явят 20 различни организации, всяка със своето мнение, не достигнали до общо решение, това не помага нормативната база да бъде изготвена правилно и коректно. Обединението всъщност излиза с готови становища, които са предварително комуникирани между отделните сектори. И е най-доброто, което би могло да се направи от тях като екип. Ние се бориме за възход на българското земеделие, за конкурентоспособност, за извоюване на нови пазари, за повишаване на българското производство, за задоволяване на продоволствените нужди на нашата държава и постигане на хранителен суверенитет, да можем да съживим българските села. Амбициите на БАК са едно широко представителство на земеделския бранш, висока експертиза, изграждане на политики и те трябва да се решават отдолу нагоре от производителите към Министерството и Министерски съвет. България беше единствената страна в Европейския съюз, която земеделския бранш не беше член на Европейското обединение КОПА и КОДЖЕКА. Това е първото нещо, което постигнахме общо. България от много години се стреми към такова членство и ние като селско стопанство сме ощетени от това, че не членуваме в такива европейски организации. Нашия глас в Европа не се чува, така че това е много важна стъпка. Въпреки че сме малка държава, да успеем да наложим някои наши виждания по въпроса. Най-голямото постижение за мен лично е това, че накарахме българския бюджет за 2024 година отново да има подпомагане за българските земеделия чрез украинската помощ.
Наложи се дори да излизаме на протести, за да бъдем чути. Такава беше и политическата ситуация, ново ръководство на Министерството, неразбиране от страна на ръководството към нашите проблеми и се наложи на 2 пъти да бъдат проведени и организирани протести. И в двата случая постигнахме целите си. Предизвикателствата изникваха постоянно. Те са във всяко едно естество, вътре в самата БАК, извън БАК, в политическата обстановка, в международната обстановка. БАК трябваше да покаже, че може да работи в тежки ситуации и аз мисля, че го показа. Вратите на БАК са отворени за всички организации и са добре дошли да станем още по-силни, още по-мащабни и да можем да постигаме успехите във всички области. Лично към всеки земеделски производител, който се обадил, сме оказали съдействие. Обединен сектор е достатъчно силен да промени мнението на всеки един министър. Има много работа още. Много работа, но се надявам това да се случи. Земеделието е нещо, което е вадило държавата във всички кризи назад, ще го извади и от тази. БАК с една дума, това е сила. Надежда. Успех. Успех. Солидарност. Обединението прави силата. Бъдеще. Нашата надежда. Разум. Работа и доверие. Победа. Пътеводната звезда, този широк път, който липсваше до момента. Повярвайте.